е създаден през 1998 година с основен профил на дейността, разработването и производството на оптични елементи, оптико-механични възли и изделия с гражданско и специално предназначение. След 2011 година компанията става популярна на пазарите в Европа и Америка и като производител на ексклюзивна ловна гама изделия с спортна насоченост, като през годините компанията е печелила множество награди за иновации, високотехнологични разработки, хай-тех, нововведения. И стана една от първите фирми, всъщност първата фирма в България, една от първите организации в Европа, която успешно внедри петорно интегрирана система за управление на всички нива, включваща няколко международни стандарта. Optix е 100% българска компания, никога не е имало чуждо участие в капиталите й. Тя е създадена от специалисти, дългогодишни служители в производство с традиции в Панагюрище, именно оптичното производство. През годините, бавно и полека, но методично, ние се наложихме като марка. И сега вече сме известни навсякъде по света, а това доказват и нашите успехи. Нашите клиенти са в повече от 40 държави из целия свят. Успяваме да спечелим тяхното доверие с качеството на нашата продукция на първо място, с бързината на реакция и така с себеотдадеността на екипа, който работи така, можем да ги наречем едни съвременни самураи. Защо го казвам това? Защото, примерно, хората от отдел продажби днес са в джунглите на Тайланд, изпитвайки нашите изделия със специалните сили там. Утре са на конференция на НАТО, в други ден са в пустинята отново на тестове. Така че работата е доста интересна и предизвикателна. Затворихме целият цикъл на производство. Това означава разработката, конструирането на изделията, производството на компонентите за тях, оптични, механични, електроника, софтуер, монтажа и настройката на изделията, тяхното тестване и последваща поддръжка. Когато ни посетят във фирмата на место, се очудват как в един малък град като Панагюрище има разработки на толкова висока технология. Един от най-иновативните проекти, с които се занимаваме в момента, това е проект за система за засичане на дрони, който е предимно предназначен за охрана на морска граница. Към момента компанията вече има над 600 служителя, като тази цифра е постигната от нула за последните 17 години. Хората, които работят при нас, са изключително креативни, интелигентни, носещи успеха със себе си. Голям процент от нашия персонал са инженери. Значи смея да твърда, че сме от фирмите с най-голям процент инженери, може би над 30% от персонала ни с висше техническо образование. През годините смятам, че основният актив на компанията са именно нашите инженери и специалисти, т.е. колектива и служителите на компанията. Затова всичко това като продукти, като развитие на компанията дължим основно на тях. През последните 5 години направихме инвестиции порядъка на няколко десетки милиона за ново оборудване и машини за оптичното, механичното производство, за развойната дейност. Разполагаме с уникални системи и машини, уникална измервателна екипировка, която в Източна Европа няма. Панагюрище е един доста жив бизнес град с добри условия за живот. Ние сме отворени като таргет зона към околностите. Това са Пазарджик, Пловдив, дори и София. Стремим се да сме конкурентни на пазара на труда, така че да предлагаме условия не по-лоши от тези в заобикалящите ни региони. Опитали сме винаги да бъдем предвидим работодател, да можем да осигурим ясна визия на всеки един служител за кариерното му развитие. Естествено, че е важно да предлагаме и различни социални дейности, различни социални инициативи. Смело мога да заявя, че в Optix няма служител, който да е останал незабелязан, без значение каква длъжност заема. Нашите служители са силно мотивирани, мечтаят и преследват мечтите си. Част от екипа съм от едва няколко месеца, но съм изключително доволен, че реших да се присъединя към компанията. Чувствам се добре, защото това е много стабилна компания, която е на пазара и ми дава много възможности. Това е професия, а не просто работа. Изживяването е невероятно, защото технологии от този тип могат да се срещнат на малко места в целия свят. А това, че имаме такова богатство като Optix в България, е наистина
едно инженерно постижение. Компаниите в България. Проект на JobsBG.